Електронните бариери в Русалка са премахнати от вчера, но не и будките на охраната, която събира таксите. Преместена е само едната от тях на централния вход, която досега беше разположена на общинския път. Де факто е изпълнена заповедта на кмета. КПП-то е преместено в друг имот, собственост на дружеството на Ваканционно селище Русалка. Закона казва, че когато имаме селище от такъв характер, то трябва да бъде оградено, трябва да има портал, портиер, които да осъществяват контрол върху достъпа на лицата, които посещават това място. Според кмета на община Каварна, заповедта не е изпълнена в цялост, защото будката на входа за така наречената френска част стои. И ще последва премахване от страна на общината на КПП-то. Кметът ще атакува с нова заповед за премахване и преместеното вече съоръжение на главния вход. Те са си депозирали искане, но бяха изградени. Те ги бяха преместили без общината да им разреши. Летовниците приемат заплащането от общо 12 лева на двата пункта различно. Димитрина, която е родена наблизо, не смята, че за морето трябва да се плаща. Места, където съм водила по-големите си деца, като бяха малки, това число и на нощно къпане и на всякакви такива места, сега с бариери. Галина обаче прекарва ваканцията си в комплекса, а и се налага да плажува на друго място. Гледнете го от две страни. Нищо лошо няма, нека да влиза. Но за нас няма, плажа е малък и няма да има место, както и няма в момента. Заради спора и медийното внимание днес, гостите на комплекса не заплащаха такси на нито един от входовете.